Продължаваме разговорите с кандидатите за 42-тия парламент на Република България. Сега при мен е господин Боян Расате. Добър ден, добре дошли. Добър ден, господин Кол. Радвам се да ви видя, представител на Български национален съюз Нова демокрация, бюлетина номер 9, водач в 25-ти многомандатен избирателен район в град София и 14-ти район в град Перник. Господин Расате, искам да ви помоля за един кратък коментар на една от новините от днешния ден. Върховният представител по външна политика на и сигурност на Европейския съюз, Жозеп Барел, изрази надежда, че министрите на външните работи и на отбраната ще постигнат съгласие за доставка на снаряди за Украйна. Планът е на стойност 2 милиарда евро. Господин Колев, не знам какво е изразил този човек, но на мене ми се струва, че западната администрация и управляващите на Запад не знаят, че България е наводнена с руски шпиони и руски агенти, които по всякакъв начин, ако не открито, то поне подмолно се опитват да саботират каквато и да било помощ за Украйна. Така че на мене ми се струва, че първото нещо, което трябва да се направи в тази държава, е от управлението и от управленски позиции да бъдат отстранени всички онези подводни камъни, онези шпиони, агенти и платени агитатори на руския мир. А кой ще ги посочи тези хора? Ами те се знаят кои са. Те са много лесно... В днешно време можем да ги познаем. Те са както в медиите, така и в политиката. Просто трябва да има политическа воля, за да може тези хора да бъдат извадени от ключовите места, които вземат. Mm-hmm. Тогава вече наистина може да говорим за някакви съществени промени в тази държава, защото иначе всичко останало остава в рамките на празните приказки и на пожеланията. Пожелание България да се развива икономически, ама как да се развива, като на входа и на изхода на парите стоят бивши комунистически кадри. България да помага на Украйна, ама как да помага на Украйна, след като ние разрушихме собствената си армия, собствения си военно-промишлен комплекс. Някой е имал интерес това да се случи. Разбира се, същите тези, които взимаха комисионните, същите тези, които се навеждаха, същите тези, които продължават в политиката и в икономиката, в образованието, културата, журналистиката и навсякъде да битуват с техният погрешен, мръсен, продажен мироглед и същност. Аз бих искал днес да обърнем едно особено внимание на това, което ще говорим и призовавам българските военнослужащи и военни да си отворят много внимателно ушите, защото това е тема, която касае както тях лично, добре, така и националната сигурност тогава, на България. Да. Слушам ви. Считам, че в предизборното време, в което се намираме, се отделя внимание на един и същи проблем. Говорим непрекъснато за високите цени, говорим за това как да ги свалим. Струва ми се, че вместо ние да чертаем планове за това как трябва да изглежда българската държава за следващите 5, 10, 15, 20, 50 години, ние сме се събрали на някаква селска седянка, в която избирателите са се превърнали в клиенти, а управляващите или кандидат-управляващите са се превърнали в бакали. Да. И се превръща в един такъв диалог между клиенти и бакали. Едните искат да се свалят цените, другите обясняват как ще ги свалят, но всъщност ги вдигат. И не стигаме до съществените въпроси. Съществените въпроси в това време, в което се намираме, един от тях е състоянието на българската армия и на военно-промишления комплекс. Вие как го намирате? Аз го намирам в плачевно, катастрофално положение. Странно е, че в време, в което се води война, не толкова далеч от границата на България, във всички предизборни студия, които аз обикалям, или където ми се дава възможност да присъствам... Даже имате и наказания за някои по-смели изказвания, да. Да, две наказания имам заради различни мои изказвания, с които не целя да обидя някой, просто казвам истината, така каквато аз и хората, боли, които гледат, я слушат и чуват и разбираме. Но истината боли, както казвате. Мисълта ми е... армията би трябвало в тези студия, в които аз обикалям, да се наблегна на някои по-съществени въпроси. Но никъде не е повдигнат въпроса
за българската армия. Никъде не е повдигнат въпроса за състоянието на българската полиция. Никъде даже не им хрумва изобщо така на ум да обърнат внимание за отношението на обществото към онези, които не могат да се защитат. Не говоря за пенсионерите, не говоря за децата. Говоря за онова, което българската държава трябваше да направи в сферата на защита на животните. Никъде не се говори. Говориме тук, че трябва да се създаде някаква зоополиция от... станат вече 10 години, може би. Да. Нищо не се случва. Но нека се върнем на армията, защото днес ще говорим за армията. Затова ви помолих да кажете всичко онова, което смятате, че трябва да се направи. Най-вече, защо сме на това дередже? Ами, много време ще отнеме да обяснявам защо сме. Накратко ще кажа на това положение сме, защото... Защото за да говорим за това какво трябва да се направи, ние трябва да кажем имената на виновните, които са ни докарали до това положение. Виновните, които ни докараха до това положение, да, са всички онези стожери, които преди 89-та година градяха интернационализъм. Когато се промени политическата конюнктура, те започнаха да градят мултикултурализъм, като се пребодисаха в либерали. Те разрушиха българската армия, те разградиха българската граница. Тези хора, всички военни министри назад, до момента, в който българската армия наистина беше фактор на Балканите, са виновни за състоянието на българската армия. Български национален съюз счита, че въпросът за армията е много съществен, защото той е пряко свързан с опазването на живота и имуществото на българските граждани. Ако българските граждани, държавата не може да им защити имота и живота, какво значение има, какви ще са цените в бакалията? Ето защо ние от Български национален съюз категорично искаме да се направи цялостна реформа в структурите на българската армия. Започваме първо от личният състав. Ние сме член на НАТО. Но, господин Колев, как е възможно ние да бъдем югоисточния фланг на НАТО с старите шапкари, които козируваха на петолучката, да, козируваха на Москва, след това, за да останат на работа, продължиха да козируват в обратната посока. Значи, първото нещо, което трябва да се направи, от българската армия да бъдат извадени абсолютно всички неблагонадежни елементи, които продължават да робуват на своята носталгия по отминалите времена на съветското време и на комунистическите порядки. Второ, в българската армия, когато бъде подменен личният състав, трябва да приведеме останалият личен състав в вид, който да бъде представителен и който да вдъхва респект, уважение и красота. Българската военна униформа не е сменяна, може би, през последните 50 години. Погледнете само за няколко години, да, как изглеждат армиите на другите държави, които бяха членове на Варшавския договор. Ама никъде имаме, виждате ли армия тук да се разхожда? Ами на парадите, когато дойде някой парад, виждаме същите стари въшкарници, които се разхождат напред-назад. С старите съветски грозни фуражки, които приличат на летящи чинии. С старите миризливи костюмчета, които ги раздаваха в ведомственият склад от старшината. Да. Не е възможно такава армия да вдъхва уважение, респект и да дава някакво самочувствие на служащите в армията. Когато се мине през това нещо, когато подмениме личният състав, да, когато преоблечеме българската армия, тогава можем да започнем да работим за въоръжаването, превъоръжаването на българската армия. Как да преоблечем съзнанието? То това е... Първо ще изхвърлиме старите със старото съзнание, а след това военните училища ще приемат нови хора, които искат да служат в българската армия, но не просто защото там са на хранилка и получават ранно пенсиониране, получават добра държавна заплата, защото повярвайте ми, че половината, ако не и повече от личния състав на българската армия, в лицето на тези, които са в момента там, ако стане война, ще са първите мишки, които ще се скрият. Просто защото армията за тях не е институция, в която те да се обучават да защитават териториалната цялост на България, а защото получават държавна заплата и ранно пенсиониране. Тези кияци трябва да бъдат изхвърлени незабавно от българската армия. И на тяхно място трябва да отидат хора, които имат желание, интерес
да придобият военни умения и да ги приложат на практика. Но това всичко трябва да мине през хората, които ние ще вкараме в българския парламент. Точно така. Когато имаме нови хора в армията, когато сме изхвърлили старите, когато имаме преоблечена армия, изглеждаща добре, тогава българската държава трябва да започне превъоръжаване на българската армия. Всички модерни системи, които западният свят познава и до които ние бихме могли да имаме достъп, трябва да направим всичко възможно и да отделим една голяма сума, голям процент от държавния бюджет, за да превъоръжиме българската армия. Казахте бюджет. Днес излезе едно изследване, което цитирах на 24 часа. Затова погледнах да видя точно това, което вие казвате в момента. На един от въпросите, който е за какво вземат заплати депутатите, представите ли си, според хората 62,45% смятат, че те ги вземат, за да се карат в парламента с опонентите си? Ми не са прави. Това е вторично. Депутатите взимат заплата, защото трябва да си купят благата, с които да живеят. Затова получават заплата. Тези, които са в момента там. Да. Цирковете, които разиграват в парламента, това е един допълнителен задължителен елемент, за да си заслужат хорара. И тогава това, което вие казвате, нали, за стабилизиране за една по-модерна армия, как ще се случи, след като тези хора, според избирателите, влизат за това в парламента? Ами лесно ще се случи, господин Колев. Значи, за да имаме качествени промени, трябва българските избиратели да престанат да гласуват за едни и същи нещастници, които ни управляват 30 години, които съсипаха не само армията, а всички сфери на обществения и политическия живот, за да изберат на тяхно място нови хора, които са доказани в своето постоянство и в своето желание да помагат на България. Да, но тези нови хора, както виждате, трудно стигат до парламента. Трудно това стигаме... народопсихология ли е? Ами да, до известна степен е и народопсихология, защото вие знаете, че българските избирател обича да гласува така, както играе, примерно, на комар. Той залага на сигурното. Само, че сигурното не винаги е доброто. Когато гласуваш за едни и същи политически проекти на държавна сигурност, които задължително имат участие в парламента, да, коня, на който си заложил, катър по-скоро, ще влезе в парламента, но това не означава, че той ще бъде състезателен кон или че ще бъде добро за тебе. Просто означава, че си вкарал за поредния път онзи, който качествено ще се качи на гърба ти и ще почне да подскача върху тебе. Те състезателните коне бързо ги елиминират, така че... Нека се върнем на армията. Когато изчистиме парламента от буклуците, които са в момента там, и когато там има хора, които да правят реално нещо за всичко, и в частност за армията, за която говориме, тогава има някои задължителни елементи, които ние трябва да върнем. Част от същността на армията, това е нейната подготовка. Ние искаме българските воени реално да бъдат обучавани съгласно западните стандарти на водене на война. Защото виждаме какво се случва в Украина. Украинската армия само в рамките на около 5-6 години с малък брой офицери, които са нови, млади, адаптивни към новото време и новите оръжия офицери, успя в момента да стопира и да запази своята свобода и национална сигурност на държавата си, защото беше обучена по новите стандарти. Виждаме какво се случва с армията, която от другата страна воюва по устарели методики, по устарели схеми, с устарели оръжия и реално там се залага на устарели концепции, които са военни, именно числено превъзходство, където живата сила изобщо не се брои като ценност. Българската армия трябва да бъде отново преобучена в новите стандарти. Към това нещо аз искам в училищата, както едно време имаше начално военно обучение, някои родители ще кажат сега, леле, колко е ужасно, ще милитаризираме нашите деца. Вижте, уважаеми родители, вашите деца трябва да бъдат обучени да могат да защитят вас и вашия дом. Това нещо може да се случи в часовете по начално военно обучение, където подрастващите се обучават
в елементарни военно-медицински тактики и умения. Но когато, да, слушам. Когато това се случи, идва следващото ниво на обучение. Българският национален съюз счита, че казармата е не просто място, където новобранците и военнослужащите си губят времето. Казармата е институция, където младите хора, без значение дали са момчета или момичета, ще поясня по-късно защо, получават самостоятелност, обучават се в дисциплина, в умение да оцеляват и, разбира се, получават умения по военна подготовка, която е необходима, когато избухне конфликт или война. Ако ние нямаме такава институция, казарма, то това означава, че когато някой отвън ни нападне, не когато ние го нападнеме, а когато някой отвън ни нападне, виждаме, че има такива случаи, в които един народ си живее спокойно и мирно и някой друг го напада. Когато имаме такива подготвени младежи и девойки, ние ще бъдем една идея по-сигурни, че ще оцелеме като държава и като народ. Как ще оцелеем, господин Расете, като само преди няколко часа в Казанлък масов бой с брадви и лопати, един загинал, 7 с опасност за живота. Къде живеем? Ами, вижте, като ми описвате ситуацията на боя, предполагам, че става въпрос за цигани. В центъра на града е станало. Стискам палци, колкото повече от тези са участвали в това масово сбиване, повече да са пострадали и да не оцелеят. Защо? Защото от тях имаме предостатъчно. Нямаме достатъчно интелигентни млади хора, които да се обучават и да искат да живеят в България. А от тези с брадвите и с лопатите имаме достатъчно. Добре. Когато говорим за армията, много е важно. Да продължим за армията, защото това беше, понеже сега видях новината, просто исках да ви я кажа. Разбира се. Да. Много е важно българската, преоблечена, преоборудвана, изчистена от старите кадри армия, да започне да участва в международни учения и в национални учения, в които да може преди да започне военен конфликт, да са отиграли всякакви сценарии. Защото аз изпомням, когато бях в казармата, това беше 89-91 година, някои социалистически носталгици въздишат като чуят за времето преди 89-та година и казват, ох, ние имахме страшна армия. Не, уважаеми другари, никаква армия нямахме. Аз бях в елитно подразделение, което е 4-та танкова рота в град Казанлък. 4-та танкова рота ходеше на стрелби веднъж на 4 месеца. За 4 месеца, докато дойде следващата стрелба, ние бяхме забравили как да пуснем мерниците, нощното виждане, танка да запалиме, да правим маневри и така нататък, да водиме бойни действия. Има една минута. Считам, че в българската армия трябва да бъде допуснат достъпа на жени, защото жените в днешно време се оказаха по-големи куражли и по-големи мъже от путевците, които стоят на дивана. Считам, че привилегиите на военните не трябва да са причината, поради която млади хора да се записват в армията и във военните училища и затова може би повечето от тях трябва да бъдат премахнати. Считам, че за да обезпечиме нашата българска армия, трябва да възстановиме военно-промишленият комплекс и не на последно място. Ние трябва да възстановиме гранични войски, които да пазят българската граница, а не да разчитаме на някакви хора, които се водят гранична полиция. Плюс, когато говорихме за онези с брадвите и с лопатите, да възстановиме строителни войски, за да им намерим работа, къде да упражняват лопатите и брадвите. Благодаря ви, господин Расете. Благодаря ви. Ще се видим отново в това студио до началото на изборния процес. И аз благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.